Задъра, къпара и какво става, хора. В този клип ще ви покажа как стане за първи път Diamond 1 на Ranked в Brawl Stars. Мисля, този клип е малко разнообразен, да не снимам само на CS2. Този клип да е на Brawl Stars. Да, просто ще коментирам клипа, защото съм го заснел в такъв момент, който не съм могъл да говоря, само да снимам, но така няма да. Но ако ви хареса клипа, абонирайте се, снете към банката, лайкнете и там пишете в коментарите, искате някаква игра, друга да снимам, пишете да не знам. Нека започва. Той издава глад, но другата е победа. Хвана така пиратки всичко. Тън се да убия Пайпър по Нелиони. Don't mess with the Zilla! Obey the Zilla! Хваща и умирам. Така е едно. Няма премножа. Така това е Леон 2. Мисля, че той успя да спечели играта. Мисля, че... Да, той е нов, но видях, че е останал. Така да... Мисля, че спечели. Да, уби го. Тук аз се мотивирах, че ще спечелим тази игра, защото в принцип хора, аз много време съм се опитал да стана Diamond на Ranked в Brawl Stars, после не успявам, защото ме спадат пълни нубове, пълни слабаци, просто хора, после Ranked явно са хора, които да играете с тимове, с приятели. То в принцип Brawl Stars е май по-добре с приятели, отколкото с някакви непознати ботове. Така няма значение, нека видим, тук да, май ще го бене. Но от нашия тим Леон да го убие. Две, Леон трябва малко така да се крие. Мисля, че трябваше да се крие в храст. Браво! И това го спечелихме. Трябва да си имате скила за някой кръж, защото съм правил супер ужасните грешки да изпирам някакъв рандом герой, който си мисля, че ще се справя доста добре, а фактически да нямам никакъв скил на него и да се опитам някакъв да правя някакви вече невъзможни шотове. Няма да се спея, смисъл някой ще го ръшва там, ще опита да го убием. Тъй. Мисля, че тази игра ще спечелим, но нека видим. Това е Леон се крие в храста, да. Леончо. Е така, разбира се, ще ми дойде, аз ако ще направя нещо. Да, много се забавя, много се забавя. Няма да ръшват. Така, да, тук за съжаление, после ми се пада. Точно ми се пада хубав мап, първо ми се става хубав мод, там с хубав мап, но после един от нашите или му изправя. Не тая или нещо се... Много да, това е. После това им се опасен долар. Да. Времето е си да са. В принцип, но добре заръшване, нали, си стане на и убием. Аз бих аз мисля така, че няма да мога го убия, но той беше точно в полето до самата пират, къде бомбички, какво се казва. Или другият индас, тук замързих, ако... Да, тук не видях, че тя е възможно да ми убие от тази страна. Мисля, че ще бяга чак до храст, добре да се крие. Моля се на Господ да убием. Не, човек, не се демотивирай. Ще успееш, брат. Ето на малко е сега, ако... Браво. Ако покажеш, тъжа не можеш, брат. Иди се демотивирай. Някой... Така, тя отиваха много яка грешка да отива чак толкова назад и то заедно, защото... Да, това беше много добър. И да, по-стана един. В принцип ще да го убия, но...
не помислих, че ще мога да ме убие и... Браво! Не знам точно как е докоснати с патрона. След това така трето педали, втория ден, знам ще напиша. Така имам старtup, кой ще ми се патне. Да, not out. Ако отидат на друга страна, за мога да ги убивам Sims. Но това са все от скила. И да, тука... Да, тук лесно. После забравя, че му съм в красите. Брат, много се паем. Така, че не знам. Ако се доста печагата е, че иска за една секунда да набиема, няма. Още две победи ми остават, трябва. Пак този малък човек. Това понякога като ме се пати един същи мод и с, нали, съответно същия мап. Примерно са трети или четвърти път, после изнервям, защото ако съм загубил на този мап и мод по една или две загуби, нали, ме изнервя и просто... Изнервям сега. Тази игра в принцип е не много добра за нервната ви система, защото казвам, тя е pay to win игра, просто трябва да си добър тимейт, трябва да имате и добър нет, просто Пайпър ще ми убие, но не, моля ти са, Франко Церей, бе го браво, браво, ръкопляскане, браво. И още на педалността. И гайс, ако искате да снимам някаква различна игра там с нещо или предизвикателство в някоя игра, пиете коментарите, просто да знам гайс, защото се чудя какъв клип да правя, смисъл. Примерно там пъти да съм стигнал гол 3 и изведнъж просто загуба след загуба, просто да стана или до код 2 или да стигна направо до код 1 и супер много съм се нервил, просто съм искал да тя да щупя телефона в някаква маса или се щук, просто защото Brawl Stars е отвратителна игра, отвратително, но и супер пресъщаваща. Да, тук избрах Франк, защото мислех, че е добре смисъл. За ход зони това мап, нали, което е само с едно поле, нали, да трябва, нали, да стоим. Мисля, че Франк или Емс там или тук също просто много добре. Но Франк ми е фаворита. Малко проценти мислят, просто може да се предават. Предавайте се, гайс, предавайте се. Тук е easy победа. Да, твърде easy. И да, един кил. Фък. Хора. И най-после за първи път снах Diamond на ранкет. И да, нека път. Какво ще не се патне. Но нещо скинче, нещо такова. Но нещо е хубаво. PowerPoint, каза. И да. И ако ви е харесал клипа, моля ви се, абонирайте се и харесайте клипа. Също ако искате, може да посетите в Instagram, TikTok, там, Twitter. И ако постигнем 1000 абоната, ще на 1000, ще започна да стримам Twitch и ще ставам Discord специално за вас и за канала. Нали, там нещо с талкил, нали, нещо лавчета, такива глупости. И да, до следващия път. Айде!
calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Feel the ground shaking underneath